Здравейте, боксери, аз съм Марто 9.8 и сега ще продължавам с петия туториал, следващия туториал. И той ще е на програмата Game Booster. Мисля, че така се изговаря. Сега ще ви покажа какво прави тази уникална програма. Така. Но когато се зареди, трябва да ви излезе нещо такова. И доста и други, които аз изтрих. Разбира се, тук показвам колко градуса ви е процесорът, какво ви е хард диска, на мен ми е доста загрял. Тази програма се използва за да не ви... Ако е писнал от лак и искате да се отървете от него, може да повиши с 5, 6 или 10 кадъра на играта. Може и с по-малко. С 1-2 кадъра повиши, да не ви лаги толкова, когато играете. Няма преди ако снимате. И натискате коя игра искате да... Коя игра искате да не ви лаги, например. Ако искате Minecraft, трябва да го маркирате. Switch to Boost, Star Boost и се зареждате тук. И после ви излиза ето тук долу. И след 8 секунди това се смалява и остава ето тук. Когато цъкне играта, може би ще ви се е повишил с кадъри, не знам. И програмата е готова. Ето тук отдолу излиза. И си продължава да действа. И мисля, че това е играта. Тези работи тук не съм ги пипал. Не съм пипал такива особени други работи. Не знам много за програмата, но ще да направя един туториал. И така. До следващия път. Бай, хора!